Председателят на парламентарната група на Обединени патриоти Волен Сидеров излезе с позиция във връзка с появилата се информация за официални срещи между лидерите на ВМРО, НФСБ и БСП. Ето и какво написа Волен Сидеров на официалната си страница във Фейсбук. Във връзка с информацията, че коалиционните ми партньори от ВМРО и НФСБ Красимир Каракачанов и Валери Симеонов ще се срещат с председателката на БСП Корнелия Нинова, която е политически опонент на управляващата коалиция, заявявам следното. Като председател на парламентарната група на Обединени патриоти и създател на коалицията Обединени патриоти, не съм упълномощавал въпросните лица да преговарят с която и да е партия извън управляващата коалиция. Всякакви такива действия вредят на вече установените споразумения за управление на България между Атака, ВМРО, НФСБ и ГЕРБ. Те са извън решенията на Коалиционния съвет на Обединени патриоти, за това трябва да се смятат за нелегитимни. В тази връзка отменям заседанието на парламентарната група на Обединени патриоти във вторник и очаквам изясняване на позициите на НФСБ и ВМРО по отношение на коалиционната политика.